Това ден продължава, уважаеми зрители. Стъпваме на политическия терен заедно с социолога Юли Павлов и Теодор Славев, политолог, част от Български институт за правни инициативи. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте, добър ден. Понеже си говорихме в началото на предаването за ресора, който се полага на България, да, разпределения ресор, обсъждахме политическите реакции. Чуха се мнения, между другото, за това как е обидно това отношение спрямо ресора, който получаваме. Постен ресор, доста скромен, а отделно от това БСП пък изразиха мнение през Борислав Гуцанов за това, че Екатерина Захариева не е особено експерт по тези сфери, които ще получи България като ресор, а по-скоро към външната политика, правото. Господин Славев. Аз не бих подценявал ресора, казано честно, защото то вече и прозвуча от международни анализатори във вашето студио. Да. Много зависи от самия човек как ще започне да управлява този ресор. Ако спомняме Кристалина Георгиева, между другото, за нея също се твърдеше, че ресора е маргинален с оглед на провалената кандидатура на Румяна Желева, когато дадоха реакции при кризи, но всъщност тя се умя да го постави в центъра на европейската политика. Така че нека да не го подценяваме. Нали, стартъп, иновации са ключови неща. Проблема за мен е, че всъщност подредбата, структурата на самата Европейска комисия е направена така, че има много застъпващи се функции над потенциалния комисар българин Екатерина Захариева. Ще бъде румънката, която ще отговаря за цялото портфолио като изпълнителен заместник-председател. И вече от тук нататък стъпката с Европейския парламент и изслушването, защото има очаквания, в Политико излезе публикация преди малко, че Екатерина Захарева е една от петте, които ще имат проблеми по време на изслушването. Това дали е вследствие на скандала, който беше припомнен, паспортния скандал от 2018 година и свързването на Екатерина Захариева с него? Друг е въпросът дали има действителност някакво отношение, защото няма нито съдебно решение, нито нищо, но в крайна сметка дават ли влияние такива скандали, които обгръщат имената на еврокомисарите? Моите очаквания са, че сигурно ще има поставен такъв въпрос към нея по време на изслушванията и в комисии, и в зала. Но може би шанса да мине между капките да не се получи, защото това ще е тежка имиджова щета за България. Надявам се да не се стига до там, след като има излъчена номинация. По-голям проблем са италианската и унгарската кандидатура, върху които според мен ще се концентрира фокуса. Господин Павлов, през вътрешните реакции на политиците и това, което пише в Политико. Значи, напълно съм съгласен с това, което каза господин Славев. Мога да допълня само, че очевидно госпожа Захариева няма никакво отношение към този скандал. Да не говорим, че самия скандал, както казах, той по него няма обвинения, няма присъди, няма нищо, има си скандал. Значи и извършено от нещо. И сега да обвиняваме някого, че бил съучастник на нещо, което не е доказано, е абсурдно. Освен това, вече ако говорим извън сферата на доказателствата, можем да се сетим, че ако е имало такова нещо, то отчитането е ставало не към Екатерина Захариева на по-високо ниво. Така че тя очевидно не е замесена. Но проблемите, които споменахте за изслушването, аз, доколкото имам впечатление от нея, тя е човек, който се подготвя старателно, така че не очаквам да има проблеми в изслушването. А още повече, като имаме предвид, и нека да си го кажем директно, очевидно политиката на дискриминация по пол, която проведе Урсула фон дер Лайен, също работи в нейна полза. Там беше абсолютно извън всякакви правила, бяха принудени от държави да си оттеглят еврокомисаря, защото бил мъж. Нали, това е просто скандално, аз не знам защо така се подминава. Говорим за равенство между половете. Равенство между половете означава не равна бройка, а равни възможности. Точно щях да ви кажа, че може би пък оттам идва и изискването и тежестта да бъде жена заради и постигането на равенство между половете. Ами това не е равенство. Равенство между полове не означава равна бройка, а означава равни възможности. И всеки кандидат да се променя, да се преценява според способностите си. Ще видим октомври, началото на октомври най-вероятно ще се проведе изслушването и тогава вече завършването ще бъде на лице. Само едно изречение.
ако искаха да се промени, нали, това, бройката как се разпределя, ами да бяха променили правилата и изслушването в Европарламента да ставаше между двама кандидати, мъж и жена от всяка държава. Ядоса ли сте се вие? Тогава щяха да бъдат представени равни. Добре, хубаво. Сега, господин Соев, аз искам да се възползвам от вашата експертиза в правната сфера. В момента имаме три законопроекта на масата, които ПП, ДБ посочват като ключови, за да се отпуши онзи момент, в който да можем да усвояваме средства по план за възстановяване и устойчивост. Друго казват обаче от ГЕРБ. Къде е истината и защо не можем да усвояваме тези средства? Защо не се правят реформи? Има план и на всичкото отгоре се обсъжда предложение за промяна на плана, който да изпратим до Европейската комисия. Изобщо пълна каша е. Има един такъв идиом, че когато в парламента нещо е спешно, е грешно. И аз се присъединявам и подкрепям идеята ние да правим наистина законодателство, което да отговаря на добрите стандарти. Защото ако видим дори изследванията на Центъра за парламентарни изследвания, което си е структура към Народното събрание, законодателството ни е брак. Значи то се прави, преди му се внася от народни представители, не от изпълнителната власт, където минава, нали, там сложен процес на вътрешно съгласуване, на оценка на въздействие на обществени консултации. Прокарват се някакви интереси, неосновано научни изследвания и прочие неща. Но от друга страна, значи и трите предложения за промени в защитата на изобличаващите, за антикорупционната комисия, личния правилата фалит. И за личния фалит, да, са неща, които са на масата от години. От години. И няма никакво оправдание, защото до този момент те не са приети. Издиша ли в този смисъл и аргумента остават две седмици до края на 50-тия парламент и заради това няма да правим нищо? Ма защо сега се сещаме, че остават тези седмици? Защо не го направиха по-рано? Абсолютно съм съгласен. Народното събрание се занимава. Това Народно събрание е последното нещастно. Исторически парк, комисия, някакви джендър законодателства, чуждестранни агенти и подобни караконджори, които ние гоним, които въобще не са в центъра на интереса на българина и на обществото. Още повече са тежко и антидемократични. Абсолютно утопия, че Европейската комисия ще предоговори плана. А ако си спомняте, имаше един момент по служебните правителства, когато Румен Радев изпрати господин Пеканов да преговаря енергийната част и така се върна с нулеви успехи оттам, защото сроковете са ясни. 2026 година, ако видим другите държави, Гърция, Португалия, много са напреднали, което означава, че България изостава в състезанието за си подобри економиката. Тоест, чисто експертно през вашата гледна точка, и това е бутафорен аргумент, защото се дава именно за сектор енергетика, че трябва да договорим нещо различно. Невъзможно. Невъзможно е, казвате. Господин Павлов, аз малко преформатирам въпросите между двама ви, чисто като разлика в експертизата. Искам да ви попитам, тези теми обаче дават ли някаква основа и начало на евентуален подход за преговори? Защото виждаме известна комуникация, шегуваме си, те сами се наричат така, джентълменски писма, споразумения и така нататък, но тече комуникация между ГЕРБ и ППДБ? Тече комуникация, но това е диалог между глухи. Отделно може да коментираме предложението за джентълменско споразумение, но това, което каза господин Славев, е абсолютно вярно. Всичко, което каза, е вярно. Но за мен особено същественото е това, че всякакви опити да се приемат сега такива важни закони, това е абсолютно безумие. Значи, приети на бързо закони са по-лоши, отколкото да се приеме. После ще стане пак някаква каша, ще искаме да предоговаряме, защото нещо сме сбъркали. Поначало тази дивотия, Народното събрание да работи, след като не е изпълнило основната си задача, да излъчи правителство, тя е абсурдна. Там се раждат какви ли не мнозинства, предизборни обикновено, ето, например, тази простотия с закона за
забраната на ЛГБТ пропагандата в училищата. Нали, това нормално народно събрание, което си работи и се разбрало за излъчване на правителство, нямаше да приеме. Значи, абсолютно вредно е каквото и да било да приема този парламент. Така че смятам, че... А да не говорим пък, че и абсолютно не е вярно, че виждате ли, ако сега не ги приемам, край губим 10 милиарда. Нали? Това също е предизборна манипулация. Предизборни ходове, виждате ли вие, господин Слава, в контекста на тези три законопроекта, говоренето по план за възстановяване на устойчивост, и питам пък къде отиде правораздавателната реформа, защото тя тотално буксува. И тя за мен е ключа към разрешаване на проблема с политическата нестабилност, защото за мен неосъществената ротация беше именно защото те не успяха да постигнат съгласие как ще се избира Висш съдебен съвет, инспекторати, останалите регулатори. Е, сега виждаме как ще се избира нов главен прокурор. Утре се внасят кандидатурите. Една скоба само. Нямам очаквания още от първата седмица, защото те имат 4 поредни седмици да правят номинации. Тези дни излезе и становище на Висш адвокатски съвет, в което те призовават да фактически да се провали процедурата, за да, и да не се внасят номинации. Да се спре, да, адвокатурата за, има такъв призив. Поради факта, че няма легитимност на тези органи, са с изтекал мандат, са обществено са неприемливи и тия аргументи са напълно валидни. Иначе разбира се, че има предизборен характер. Всичко, което се случва в последните дни. Продължаваме промяната, се опитват всъщност да преподредят дневния ред. Те се опитват на преден план да изкарат теми, по които техния електорат смятат за важни и да ги наложат в парламента, но това трудно се получава. Просто това те джентълменските писма, последно, като си спомням от английската литература, не са публични, нали, общо взето, и не се разпращат по медиите и такива споразумения, които се правят. Надявам се, макар че не го виждам, някакси да се свали конфликтното напрежение между политическите партии, да осъзнаят, че една от основните им цели е всъщност да управляват и да упражняват властта, и след тези избори да имаме някакво относително стабилно управление. Защото риска от другата страна е, понеже ние имаме една радикализация в момента, даже бих казал екстремиране в партии по-малки, които при тая ниска избирателна активност могат да получат представителство. И те не съответстват също на това, което сме ние като общество, но системните, стабилните партии не могат да реагират на... в следващия парламент. Те не могат да реагират на това нещо. И те започват да приличат на тях. Допускат, пропускат някакви такива налудничеви идеи, включително сега има някакви, които предлагат, нали, свещеници да имат квота в общинските съвети, право на вето, т.е. ние вече да отиваме, нали, в някаква несветска държава. Те всякакви неща извират, нали, в момента. Реториката е да, нали, да се връщат без силата и някакви такива неща, които са стряскащи. Адекватни ли са обаче депутатите в говоренето си и в действията си? Конкретно ви давам пример с тази процедура за избор на нов главен прокурор. Депутатите са едни от хората, които могат да стопират тази процедура, сезирайки Конституционния съд. Процедурата автоматично се стопира до произнасяне на Конституционния съд. 48 подписа. Миналата седмица задавах конкретния въпрос към всеки един от депутатите. Не ми стана ясно, ще предприемат ли такава инициатива или не. Няма излезли новини, че нещо подобно се коментира изобщо. Така, първо, не съм убеден, че изпращането на такава процедура към Конституционния съд спира на процедурата, тъй аз като... Аз ви казвам, спира. Ага. Стига да е написан коректно въпрос, защото може да но, се бъде отхвърлен. Адвокатите не са... не се изказват така адекватно, не само по този въпрос. По много малко въпроси се изказват адекватно. Така че нека качеството на депутата не го обсъждаме. За мен по-странното е, че юристи се изказват неадекватно и твърдят, че един орган, какъвто е Висшия съдебен съвет, който има правомощията да прави едни неща, но всъщност няма правомощия да прави други неща. Органът или има правомощия, или няма. Но това не е единственото странно нещо. Виждаме странни решения на Върховния административен съд, на Върховния касационен съд. И абсолютно така нагло се изваждат аргументи, които нямат нищо общо с правната логика или противоречат на предишни решения на същите тези органи. Тоест, това, което виждаме като правна култура в момента, е потресаващо. То е ужасяващо. И на къде?
тогава? Накъде? Значи, трябва да се съсредоточим върху това. И политиката е изкуството на възможното. Трябва да се съсредоточим върху това, което е възможно. А то е партиите да разберат, че в цяла Европа няма мнозинства такива. Пропорционалната система дава мнозинства относителни, налага коалиции. Трябва да, да го проумеят, да почнат да работят и да съставят правителство. Сега, лошото е, че това, което наблюдаваме в момента е и със това решение урсулсикиджийско, извинявам се за израз на Конституционния съд, с което не отмени ограничаването на правомощите на президента, ние виждаме как определени политически сили чрез служебното правителство имат много по-голямо влияние, отколкото биха имали в едно редовно правителство. Тези политически сили определено нямат интерес да има редовно правителство. Така че интересите на държавата и на нашите партньори, които се окажат силен натиск да се състави такова правителство, може и да ударят на камък и тия партии, които имат интерес да продължат... Благодаря, господин Павлов. Да си продължат. Финални думи, господин Славов. Комбинацията от завладени институции, от радикализиране, екстремизиране на политици, имам предвид на политически субекти, и ниската избирателна активност е много, много опасна. Перфектна буря е в България и последните останали бушони в конституционния ни ред система да почнат да гърмят. И ние утре може да се събудим с едно народно събрание, в което нека да ги нарека, даже не евроатлантически, а демократичните партии всъщност да нямат мнозинство. И това, колкото и да изглежда невъзможно и нереално, защото българина не го иска, но тая комбинация от фактори могат да доведат точно до това. Да поразсъждаваме всеки сам върху това. Благодаря ви много за този разговор и за този анализ. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. Останете с нас до 12.